Борсата във всяка една държава е огледало на икономиката. Винаги на управниците в една държава, дали Съединените щати, Франция, Германия или България, им се иска цената да е една или друга. Но пазара показва какво е реалното съотношение на търсенето на предлагането и реалната цена за момент. Така че винаги, когато се интересува някой от равнището на цените, трябва да се допита до така наречения безпристрастен съдник, а именно пазара. Пазара в случая при стоките се нарича стокова борса. За акциите се нарича фондова борса. По принцип в развитите държави винаги има една борса. Дори и в Източна Европа, които сме малко така по-назад в пазарно отношение, Чехия, Унгария, Полша, Румъния, навсякъде има една борса. Само ние в България доскоро имахме множество борси. Слава Богу, през последните години оцеляха 3 стокови борси. Държавният регулатор, това е Държавната комисия по стоковите борси, тя е издала 3 лиценза. Така че в момента съществуваме 3 стокови борси, с което малко объркваме бизнеса в страната. Когато бизнес, пък и вие журналистите се интересувате колко е цената на захарта или на пшеницата или на петрола, нормално е да питате борсата и ще видите от борсата съответните равнища на цените. Но когато в една държава, малка държава с мащабите на България, съществуват 3 пазара, 3 борси, съществува възможността да се формират 3 различни цени, с което да объркаме българския бизнес. В момента с българска стокова борса се сливаме, да, ще станем едно цяло, но остава третата борса, която се нарича национална стокова борса. Тя е базирана в Пловдив, известна доскоро като Пловдивската стокова борса. Странно защо си смени името толкова помпозно като национална стокова борса. Тя е борса с доста по-скромни мащаби и обороти. Винаги сме отворени да се обединим и с нея, стига да има желание. Тъй като на сила нищо не става, трябва да има желание от страна на двете, които ще се сливат, така както Софийска и Българска си стиснахме ръцете и се обединяваме. Ако се обединим и с третата борса, тогава вече в България ще заприличаме на нормална пазарна държава. В момента, когато държавата е позволила да се търгува на 3 различни места на борсов принцип, е в ущърб на прозрачността и на тенденциите, световните тенденции в борсовата търговия. Нашите обороти винаги са били най-големи, следвани от бившата Русенска борса, която сега се нарича Българска стокова борса, и с тях постигнахме споразумение за обединение. Надявам се колегите от Пловдив, така е третата стокова борса, също в скоро време да се присъедини към нас. Но дори и да останем 2 стокови борси, надявам се, че всички ще се интересуват от равнището на цените, но ще питат какъв ви обема, какъв ви оборота, колко са търговците, които търгуват. Аз затова винаги съм казвал един малко така странен пример, че може и двама търговеца да се срещнат на една борса, да формират една цена, но тази цена далеч няма да е пазарна. Тя ще е цената на тези двама търговци. Но когато на борсата има 50 или 100 фирми с техните търговци, с техните брокери, тогава достоверността на информацията вече е на много по-високо ниво. Промишлените стоки са с малък оборот и слава Богу, и даже те дори не трябва да се търгуват на борса, тъй като те не са борсови стоки. Промишлени стоки, казахте вие. Промишлени стоки и готови изделия не се търгуват на борса. Ние сме търгували по задължение, вероятно сме провеждали търгове за продажба на някакви активи. Това, което се търгува на борсата, се нарича суровини. Това са преди всичко горива, метали в суров вид, зърно, но не брашно и хляб, а зърно. Затова борсата се съсредоточава само върху суровини, а готовите изделия не са предмет на борсова търговия. Този дял непрекъснато ще намалява за сметка на горива, метали, зърно, които очакваме да бъдат най-търгуваните. Има и екзотика от типа на захар, олио, също ги търгуваме, но в по-малки обеми.